Здравейте и добре дошли отново! За тези, които не знаят и попадат за първи път на канала ми, аз съм Наско, живея в Англия и през свободното си време се занимавам с коли. Днес в гаража имаме една еднолитрова бегачка, така да я наречеме, Ford Fiesta S, единичка мотор, EcoBoost с турбина. Колата е 140 коня, 3-цилиндрова. Ето така изглежда моторчето. Общо взето, като отворите капака, виждате едно средно голямо турбо, engine cover и това е. Какво ще правим днес? Днес ще смениме тампона на мотора. Също така ще смениме и някои неща по окачването. Сега ще ви покажа какво точно ще сменяваме. Имаме тампон на мотора. Ще ви кажа и цената на всичко това нещо. Тампон на мотора, два носача, две виалетки и два външни накрайника. Но преди да стигнем до окачването, ще вдигна колата, ще сваля джантите, за да имам достатъчно место да подпра мотора от долната страна с крик, за да мога да смениме тампона. Разхлабвам джантите, вдигам колата, така или иначе после ще работим по окачването. Гумата е свалена, аз ще направя същото от другата страна и ще ви чакам отпред. Колата е вдигната и готова за работа, но преди да започнем, искам да ви кажа цената на части. Цялото окачване го взехме за 65 паунда от eBay, тампона на мотора също от eBay, 50 паунда. Сега започваме да сваляме. Първото нещо, което трябва да премахнем е фара. Той се сваля много лесно. Поне едно нещо са направили Ford като хората. Две винчета, една щипка и фара излиза. Следващото нещо е разширителния съд. Първо ще откача този маркуч. Не искам да течеш така. За момента ще го поставя тук. Той излиза много лесно. Би трябвало да се издърпва нагоре. Ето така. Какво трябва да направим? Разкачаме вакуума. Ето така. Щипка. Вакуума е изваден. Разкачам мап сензора. Трябва да сваля двете скоби на турбопътя след интеркулъра и преди дроселовата клапа. Развих и болта на планката, която е закачена към тампона. Това го извадихме и ето ги. Трите болта към мотора, също има 3 болта към купето. Но нека първо да подпра мотора отдолу. И забравих да кажа също друго. Няма как да пропусна да насоля Ford. Тази кола е с така наречения wet belt, който стои в маслото, което е пълна глупост за мене. И имат доста проблеми с това нещо. Така че ако карате Ford и е с този мотор, задължително сменявайте ремъка точно когато пише, защото на около 100 000 умират. И ето така, съвсем лекичко, все пак не искаме дупка в картера. Ето ни отгоре, мотора е подпрян. Сега е момента на истината да видим ще падне ли мотора или всичко ще е наред. Добре, всичко точно. Вижте. Може и да изкара още, нали?
Слагаме обратно новия тампон. Забравих да кажа за смяната на маслото, задължително с масло, препоръчано от фирмата производител, което е специално за Wet Belt. Добре, лесната част мина. Събирам всичко тук и започваме с малко по-трудната част. Поставих турбопътя обратно. Тук е много важно маркуча да не изпуска от скобите, защото ще се получи така наречения Pulse Leak. Колата няма да работи нормално и може да повреди двигателя, ако се кара така. Тук сме готови да се отправяме към окачването. Преди да започнем, искам отново да напръскам всичко, за да мога да се развие. Ще започнем с биалетката. Надявам се да се развие лесно. За съжаление няма да стане така. Ще е по трудния начин. Мога да изкарат още. Вау! Я развия отдолу. Биалетката е свалена. Направо унищожена. Не да тропа. Ами не знам. Няма да слагам новата биалетка за момента. Ще развия също външния накрайник. После колата ще отиде на преден мост така или иначе. Няма да се старая да е точно там, къде трябва. Аз не мога и да го направя така или иначе. Заключил съм волана да е направо. Съвсем лекичко ще развия законтрящата гайка и ще сложим новия. Ще я върна просто съвсем лекичко. Така. Добре. В интерес на истината... Интересно, не е скъсан. Не е скъсан. Скъсан е съвсем лекичко. Се чува едно стържене вътре. И вижте, все едно е прегрял. Разчистих всичко тук. Нека да свалиме носача. За момент си помислих даже, че ще скъсам болта. Развих всички болтове на носача и с помощта на лост извадих шарнира от шенкела. Този е изваден. Слагаме новия. Докато поставях новия носач, осъзнах, че щеше да е много по-лесно, ако бях премахнал и шенкела. Но в крайна сметка свършихме работа, въпреки че беше доста трудно да сложим обратно носача.
Well, she pulling me in like a black hole, trapped in a grip and I can't break, out of control and I can't feel my soul and my heart on my damn face. Cause I ain't be nothing without her, a king with no queen and no damn kingdom, serving up hate with a cold vengeance. Fuck, but I hate her, we can't slay them. Yeah, she's got me hooked, I'm down a ride, leaving, she tried to kill me, I can see it in her eyes. След мъчителните 45 минути е време да сложим биалетката. She's got me shook, this my demise, I'm bleeding, can someone heal me, I can't deal with no more lies. I'll never go on like this. Готови сме от тази страна. На мен остава да направя от другата страна. Pretty close to heaven now, moments of euphoria, I am never coming down. Oh my, this time I'ma keep it going, stay fucked up, feel so good. I am the sky underneath my feet, it never looks so good. Хора, колата е вече готова. Аз ще я връщам обратно на моя приятел. Ако на вас видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре, абонирайте се за канала, така ще ми помогнете страшно много и ще се видим в следващото видео. Чао!